Studio Исток. Human Beats. Cypher. Танецкус. И от доста отдавна искам да ви кажа, че сте нагадна, мръсна пропаганда. Давате имена заради мръсната ни история. Не съм човек, но правя рап и се, че съм добре, и какво да направя. Боря се е ден за ден, квартала ми е майка и това е просто смет. Макар и на 15, пиша своята история, докато някои хора гният още в затвора. Няма оправия с тия политици, с тия наркотици, с тия пусти курви кълви пици. Аз съм си просто че си искам мира и правя рапа, за да ги вразумя. И как да ме пресля, че живея ден за ден, като те си имат мама и тачи, пък аз съм с проска мен. Кажи ми, кажи ми как ве е, и аз не знам как ве е. Няма управия с тия политици, с тия наркотици, с тия пусти курви кръвопийци. Аз съм си просто мчи и си искам мира и правя рапа, за да ги вразумя. И как да му обясня, че живея ден за ден, като те си имат мама и тачи, пък аз съм с проска мен. Кажи ми, кажи ми как ве е. Аааа!